Ето, че намерихме и следващото дете, на което ще подарим турбичка от Mad Max. Здравейте! Искате ли да участвате в игра на Mad Max? Да. Ще ти подарим безплатна турбичка. Имам само един въпрос за теб. Как се казваш? Даля. Прекрасно име. Обичаш ли принцеси? Да. Да, вие предполагам не обичате принцеси, но имаме и мъжки пликчета. Супер. Заповядай, печелиш си тази турбичка. Това са лепенки. Вау, дърво. Това знам какво е. Това трябва да се отцветява като гобен. Да. Ето ги булички. Да. Това са кичури за коса. Кичури за коса. Странно. Няма повече. Това беше всичко. Надяваме се всичко много да ти е харесало и ви пожелаваме хубав ден. Чао, чао! Хубав ден.